Днес отивах да обядвам в Аксапската Гюрова, не знам дали я знаете. Отивам пеша и по пътя срещам една женичка, съм натоварила с храна. И Господ ми даде знание, че тази жена има проблем с тук, с става. Да, с бедрена става. И ако питах, имаш ли, нали, такъв проблем? Да, имам. Каза, положи крака, тук път пише слово. Положи крака. И през този време Господ ми даде знание за, че, нали, просто на други места тялото има някакъв проблем. Не съм я питал какви, просто казах, сега там, където имаш проблеми, просто ще усетиш облегчение, загряване и просто няма да имаш след това проблеми. Тя каза и да, верно. Просто по цялото тяло получи изцеление тази жена. Господ даде и знание, че има някой от семейство, който има нужда от молитва. Попитах я, тя каза, че има дъщеря, която е епилептичка. Тук е от Любен Каравелово. И ще ходим да го амбигоним на това нещо, да изчезва там сама. Когато е много отворена за Господа, вярвам, че има смисление в тази. След това отидох, нали, долу в Шкембеджиницата. Нали, хапнах и гледам двама медицински служители с една линейка. И единия купува храна, другия спи, го чака, аз, нали, тък му излизам. Господ даде знание за другия. Нали, отивам до него, викам, ти имаш проблем с кръста, и той викам, много сериозен. И дали, положих ръка върху чека, прекъснаха от болките, отивахме до линейката да пробва да седне, нали, и той вика, е верно ли мога ли вече? Вика, имам проблеми с колената. Аз викам, чакай, нали, так, колената. Слезе, клекна няколко пъти, викаме, няма вече много. И ще очаквам да се обади да видим медицинския работник. Слава на Господ! Слава на Господ! Алелуя!